Адски много. Гради ня. Мой... Колко имаме долу в честото, много ли? Много човек. Това ще трашна на инвентара ми, защото... Тук имам гравел чест, къде гравел чест? Гравел ли? Ема нямаме много стон брикс, ми имаме стон, така че... Аре стаковете, маковете... После не се, че трябва да го правим. Кое? Защото ти не си организиран, братле. Какво не съм организиран, прозех някой стака стон. Да, ама... Вау, предключвам на фул скрин и всичко ми се оправя цялата игра. Еба ти тъшак. Окей, мисля, че имам достатъчно стон брикс. Колко имам джунгл? Ще хваме ли да го правим? Достатъчно, повярвам и нямаш достатъчно. Ще хваме ли да правим? Имам 7 стака. Чакай, от... Иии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  Кълстон. А през това време, докато правим нещо по метрото, което ще бъде доста скучно за гледане, можем да говорим за нещо. Ми вчера, братле. С Боби отиваме на Даскал. И се правяме. И някаква бабичка майка идеева. Нали си излизам от тролея? А, да. И някаква бабичка, преди трябва да ме изчака, се знам с пръв сеш. Не, братле! Избутваме някакво такова, вкарвам и рамо, като ЦСКА-то сеш. Вкарвам и рамо, човек. Тя трябва да го изнася, Влади. Да? Аз се избутах е така, бе, покричало. Бабе. Отделно си говорихме за друга тема. Мама и дева. Тук ще потече яко вода, брат, аз го усещам. Трябва релсите да ги... Смисля, точно, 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 точно. Не, знаеш какво? Просто ги оставим релсите и си ги... Не, ще ги похлупим с камъни, сеш. Над тях ще сложим просто камъни, разбираш? Това кое сме събрали. Саш? Чай Саш, то ги махна. И филми? Това е гениално човек, ама няма стане, защото пак трябва да сложим камъни на стените, така че не е гениално. Не бе, не бе, ела бе, ела човек. Няма стане, бе. Ще стане, също какво. Аз така ще стане. Аз, ако стане, какво става, брат? Се се като сложиш камъни върху релсите, ще трябва някак да оправиш стената също време. Има как да оправя стената. Къде си, брат? Търсете из целия град. Чай са, къде е по дяволите тук е скъпания? Ей, какво правиш са? Оправям стената, какво оправя? И що ги махна релсите? Те се махнаха от водата, човек. Не от мене. В повиса. Те просто ще ги сложи. Да ги сложи, бе. Да, ама аз не знам къде трябва да седи. Ето къде трябва, е това, е тук. Виж от другата страна, ето къде го сложи, ето къде го сложи. Ето. На 6, 1, 2, 3, 4, 5. Ето тук го сложи. Те се не виж от друга страна къде. Е, друго не е в мене, значи Боби е откраднал нещо друго. Не съм, брат, просто ще го сложа това. Его е, сега просто запълнете другото там, излишното, ето. Сложа тук. Една релс. Не имам в мене. А, чай, аз имам, че. Е, аз как казвам. Его е. Е това. Окей, значи е това идеята. Окей, заеб. И как ще опреш стената? Ааа, видя ли, бе, какво остана се? Чай, бе, нещо тук обърках. Какво стана, брат, май, ти се вие свят. Няма стане сетка. Окей, аз ще почна от другия край, значи. Аз си продължавам тогава тази чиня тук. Ти ще трябва да почнеш от средата, лут. Нали се усещаш? Ако искаш, можем да поговорим за Приморско. За някои неща, които не сме снимали, защото вчера в стрима ти каза нещо, но не си казал всичко. Поговорим за Приморско, братле. Да. Какво има да каме за Приморско? За баничките, човек. А, окей. Okay. Те хората не го знаят това, не? Да, разкажи го, разкажи го. Окей, okay, ми като цяло, вечер е, кой ден беше? Абе от тия по-последните, защото... Предпоследния ден май беше. Нещо такова. Да каме, че е било предпоследния ден, нали? Вечер е, Боби умира от болки от очите, лежи на леглото, някакви гащици си беше намокрил, нали? Служил си ги на това, на очите. Аз и Иво умираме от глад и казвам на Иво, Ивак, братле, аз влезваме навънка да си купим едни банички, искаш? Той е ху. Отиваме да питаме Боби, Боби, ти какво искаш? Той не ни казва така и така, ние е хубаво. Аз казах просто ми вземете също, което ще ми вземете и за вас. Викни така, пак ще долу хаджи и митървати, ще тошава. И? Ела, ела и да оправиш скапаните простоти и чистъпата вода. Така. Ей, Боби, вика, вземете ми това да ти вие искате. И няху. Така, аз и Иво отиваме.
И сме някакви надъхани, че викаме, сега ще вземем бат яките банички и това, нова, някакви топички, нали, и смеяме се така, някакви шегички си лафиме. И тая лелката ни вижда и ни познава, защото, нали, вече кой ден отиваме при нея да, за кусаме, да вчераме, да. Ние само там ядеме. В смисъл, не, като си на море, нормалните хора отиват нещо там, ресторанче, някакво. И на ресторанти ходехме, да, ама. Да, нали, само един път. Два пъти, всъщност. Два пъти? Един път беше точно по-скоро заведение. Е, както е, нали. Отиваме там, лелката ни познава. Тя не беше лелка, тя беше какичка. И вика, момчета, кажете, нали. И аз така се оглеждам, Иво вече знае какво иска си вземе той. И нали каза там една права баничка и какво още беше казал. Подводница, имаше един сандвич подводница. И нали тя трябва да му ги дава. Стига до мене, питаме. И аз викам, начи, дай ми една права баничка, една подводница, една вита баничка, мога ми дадеш една кашкавалка, две средни арианчета, едно голямо арианче, мога ми дадеш и едно млекце, нали, такова шоколадово, да се пия по пъта. Тя седи така, гледаме, нали, взима ги така нещата, Иво вика, а дай ми и на мене една права баничка, едно млекце и още един ариан, да се пия по пътчето. Нали? И тя си така гледа го тъпо. И тя, нали, взима ги нещата, всичките ги е подредила и само идва до нас и ни пита. Това е бате, това е златният въпрос. Пита ни, да ги стопля ли? И ние викаме, да? И, нали, стопли ли ги, някой трябва да не ги дава. И как тръгва да не ги дава? Аз не знах, че тя има чипсове. И викам, дай ми един Doritos и ми дай един малък чипс със сол. Те си така гледаме и аз си викам, не ги топи ти. И какво Иво си беше поръчал още нещо, нали, след това? Слушай са, нали, тръгва да не ги дава, ние буквално вече събрахме 4 пликчета, някакви такива. И тя тръгва да не ги дава. И само Иво си гледа и вика. Абе, бой, ти какво си взе, нали, му казвам така и така и той. А, окей, значи дай ми и на мен една права баница. Защото той не си беше за права баница. Дай ми една права баница и още една крива баница. Нали така, сещаш се. Дете на вита баница. Крива. Да, как ти де. И, нали, тръгваме да си тръгваме вече. Нали, вече сме си взели всичко това много по-тихо. Иво се връща и вика, може ли едно млекце? Какъв зор! И буквално и например стои нещо лево оборотната, а само от банички, млекца и там някакви чипсове, брат. Деца ги изжарахме по пъта половината неща. Обзето може си направиме, да я знам, баничарница с тези да, и купи. Слушай, тук аз съм много експлозив, защото, нали, влизаме в това, в хотела вече. И тоя пича, дед беше на това, на рецепцията. Не го знаеш пича, не го помниш пича. Да. Е, тоя пича. Идва до нас. Нали, той си седи, той не идва до нас. Ние отиваме до него и аз само дигам пличата нагоре и викам парти с банички! И той е някакъв и той се надъхва. Аз даже го черпих едно чипсче. Бе, като цял втори хотел беше много по-як от Монка. Беше фън, да, и та на рецепта също. Сеща винаги казваше здрасни дети. Ааа! Спойш си кива, си бо излиза някакви мега напушени, а ти не човек. И тя не така и вика здрасти човек, а нека тук само се хиля. И ти някакъв цеща, ти отеде ти някакво тъпо, че ще си някакъв направо се разглобили, че ти не е, че. Значи, аз го спомням това, защото вие се бехте на гармели. Това беше вечерта, кога излизахме, спомниш си? Късно вечер. Вие се бехте на гармели, на мене ми беше тъпо. Ние на копале, брат, ние на заправя си баха майка. Не знам на мене, не знам какво ми беше тогава. Ама, нали... Излизахме или се прибирахме? Не, излизахме. Окей, значи излизахме. Те са сила са напред, аз съм най-отзаден, нали? И те се смеят там, те си знаят, поправят лелката и казват здрасти, и те и се смеят и махат там. Да! Минава покрай мене, викам и здрасти, аз някакво такова поглеждам на кръв и само и викам ми здрасти. И си продължавам някакво такова. Това беше много добро, човек.
О, да, разкажи защо обаче хранихме толкова много number one party place in Приморска. А, да, да, то трябва да кажеш. И що се опитахме да го запалиме с водка и водката също си изгаси огъня. Между другото не беше флирт водка, а руски стандарт, брат. Руски стандарт, по-силно от флирт. Еднак ти си! Уждете най-добрата и загаси огъня, човек. Част е еднак. Та. Нали, това става не, с... С предисторията разкажи, там на площада да си... Да ти спиха 2 литра и половина сам бира, човек на вас. Аха, сещам се, окей, значи на Приморско цяло има нещо като НДК-то в... нали, да, има такъв някакъв готин площад. Да, някакъв площад си има, с фонтанче, някакви такива яки глупости. И ние си седиме там. И гледаме там някакви лайна. Боби си купи една дволитровка. 2 литра и половина, брат. О, извиняй. Бира. 2 литра и половина бира. И сядаме там на пейка беше. Вие взехте бакардите ли? Да, не си взехме някакви бакардите. И седим аз и го си пием, нали не е много така тежък. Да, вие се си нещо казва за фън коктейт. А той Боби си налива цяла дволитровка. Е, аз цяла дволитровка си я наливам в гърлото, чек такъв направо. Не, изобщо не му пука. После се стъмва малко така, защото седяхме стабилно време там. Стъмва се, нали Боби, вече си взима май втора дволитровка. Не, взех си нормална биричка, не бе? А, нормална биричка, да. Взех си нормална биричка и я пия по пъта. И виждаме една дискотека. Number one party place in Приморско. Аха! И на Боби Иво им идва брилянтната идея да отидеме там. О, не, чакай. Първото, което е, нали, отиваме там и някакъв, нали... Аз ще го разкажа това, да, ама слушай се, фоста. Той Боби Дългия не го знае това. Слушай фоста, брате. Кое, че Боби мога да пие, това го знам. Не, слушай, ти това всеки го знам. Слушай, какво става? Отиваме там, има някакви, нали, батковци на вратата. Батки по-скоро. Някакви батки. И са си наредили на една масичка някакви шотове, дет само те си знаят какво е. Ама стабилни шотове бех. Ма бах шотове с там някакви цигани и някакви смески. И нали, ако си платиш, получаваш някакъв безплатен шот, някакви такива глупости. Да, сега си смисъл там на входа, да, плащаш си и влизаш и пиеш шотчи. Ага. И ние отиваме там. Аз знам какво ще стане, аз знам какво ще е вече вечерта, разбираш ли? Процесирам го вече и знам какво се случва. И всичко, не си представям, става, разбираш? Боби...